Това е Събуди се София по Радио София. Преди да започне предизборната кампания, която започва на 27 септември, се опитваме в сутрешния блок на бързо 11 месеца след като минаха местните избори, защото след това влизаме в кампания и ще ни е трудно да отбележим една година от местните избори, да си поговорим с представители на различните районни администрации в столицата, за да видим за какво стигна и за какво не стигна времето, защото активният строителен сезон в града е към своя край. Бяхме вече в Младост, в Красно село, в Красна поляна. Днес следващата ни спирка е район Слатина. Там ще разговаряме с един от много активните кметове, който минава през най-различни изпитания на живота и мога само да го поздравя за това, че се справя винаги с усмивка и с немалка доза оптимизъм. На пряката ни телефонна линия е Георги Илиев, кмет на район Слатина. Здравейте, добро утро! Добро утро. Вие сте и в болничен, хубаво да го кажем, но се борите с неща, за които пак казвам, че ви поздравявам. Следя ви непрекъснато страницата, макар че аз реално следим на всички кметове. Реално нямам голяма връзка с Слатина. Виждам, че обаче сте изключително активен. Следите непрекъснато за всички процеси, които се случват в района. И все пак, директно към въпроса, за какво стигна и за какво не стигнаха тези 11 месеца от началото на този мандат? Понеже това ми е втори мандат, аз мога да кажа, че тези 11 месеца бяха доста по-ползотворни, отколкото всяка една година в предишния мандат. Поради простата причина, че правилата някакси се изясниха, имахме достъп до повече ресурс, програмата с... Специално за тротуарите говоря, беше така доста по-активно подпомогната от всички страни и всъщност, ако с нещо може да се похвалим, това е, че направихме за тези 11 месеца и всъщност ние ще продължим и до края на годината да правим нови тротуари. Това са това количество тротуари, което успяхме да реализираме. Те тротуарите, доколкото знам, тя програмата е двугодишна, т.е. и през следващата година ще продължи със същата сила този безвъзмездния така, но аз съм в разговори с кмета на София да поискаме пак, понеже сега не искам да се връщам толкова назад във времето, но още в първата ми предизборна кампания, това ми беше една от моите идеи, да се изтегли голям кредит и да се направят тротуари в цяла София. Това говоря за 19-та година. Отначало ми се изсмяха колегите от другите партии, които управляваха тогава, но в крайна сметка след 3 годишна борба успяхме да се реализира това нещо. Така да се каже. Да, и всъщност ние се възползваме доста добре, надявам се, и поне и гражданите така казват. Сега, винаги ще има нещо, за което някой да се хване. Аз, например, с простичко око понякога виждам, че не са точно както ми се би искало да бъдат наредени. Има някои по-компрометирани, но пък има и нещо друго, което е трудно за овладяване. Много с различни кметове съм разговарял, особено когато сме се возили с колата на Радио София. Спомням си с кмета на Лозенец Константин Павлов, който каза, че в един момент пък, в крайна сметка, като видиш нещо хубаво, не би ли трябвало и твоето самосъзнание да се обади, да речем, говорим за шофьорите и да кажеш, няма да спра точно в момента отгоре и да не го правиш. Това как се контролира? За съжаление, в рамките на правомощията, които ние имаме като районна администрация, ние няма как да го контролираме и затова наистина разчитаме на съвестта на гражданите. Честно Водя ви казано, натам, че ще спомена едно нещо, което се казва зелена зона. Направо да го спомена. Споменете го. В смисъл, аз мисля, че този разговор го водихме няколко пъти с гражданите. Водили сме го и с вас, но времето минава и за това ви казвам, след 11 месеца вече идва ли на дневен ред? Сега, нека да сме наясно, нали? Тези решения се взимат от Общинския съвет. За съжаление, и този Общински съвет не е така, няма единодушие в дадена посока. И всяко едно заседание се превръща в абсолютно излишна политическа битка. Аз се надявах и продължавам да се надявам, че сега като стане една година от това и като минат тези избори, най-накрая ще спрем да политизираме толкова и уважаемите общински съветници ще обърнат внимание на
проблемите на града. Ще се деполитизират. Добре, какви са нагласите? Виждам, че вие всеки ден сте в района, разхождате се. Какви са нагласите на хората, най-вече заради строителството на метрото? По-скоро го очакват с нетърпение или са изключително доволни от това, което се случва? Ами не. В смисъл, винаги ще има недоволни, но истината е, че то не е случайно, че се забави толкова, защото имаше обжалвания. Но мисля, че всички са наясно какво ще се случи след това и стискат палци. И аз лично се надявам и съм в тясна комуникация с колегите от Метрополитен да улесним максимално тяхната работа, така че този процес, без да се компрометира, разбира се, технически, да бъде завършен възможно най-скоро. Като имаме една идея, нека да спомена сега, да създадем някаква новина, имаме една идея, всъщност цялата улица Гео Милев, там където има 3 метростанции, цялата да бъде затворена някакво време, вече това ще кажа специалистите колко време преди откриването на метрото, за да може да си направи улицата изцяло и да заприлича, но това ще е процес, който може би ще се случи след 2 години. До тогава ние трябва да направим обществена поръчка, проектиране, което ще се подложи на обществено обсъждане и така нататък. Просто да придобие цялостен облик. От до, както се казва. От до, точно до Слатинска река, всъщност. Булевард Ситняково до Слатинска река. Когато се возихме с вас в колата на Радио София, говорихме за една спортна зала. Тя изглеждаше много хубаво на хартия, така да се каже. Как вървят нещата там? Кога ще бъде? Най-накрая започна строителството на тази спортна зала. Отново, изчаквайки всички политически настроения да отшумят, хората са наясно вече, че залата ще бъде само тренировъчна, няма толкова гласове против нея и аз искрено се надявам успоредно с залата да можем да изградим и този прословут зелен ринг, за който ще започва още от Красна поляна, така да се каже там. Може ли да не коментирам това нещо? Защо? Не, наистина. Мога да ви кажа защо. Защото единственият напълно готов участък от зеления ринг в продължение на вече 3 години беше този в Слатина. Земята си беше общинска, промених маршрута така, че да минава покрай реката и да стане нещо красиво. Проектът е напълно готов. Но поради някакви причини след това трябваше да изчакаме да НКЖИ да си дари останалата част от трасето на Столична община. Това най-накрая новото ръководство успя да го направи. Но пак започваме от някъде, където няма никаква готовност. Вас ви притеснява това по-скоро, че няма как да се поеме на този етап нито ангажирано за срокове, нито нищо. Просто един проект, който на хартия изглежда много добре, но като реализация е там някъде. Малко като досиетата Хикс до там някъде. Че за това време до сега той можеше да бъде реализиран поне в тази си част, която е в моя район. Разбирате ли? Защото нищо не го е спирало. Това е тема, която всъщност, ако трябва да бъда честен, тя не зависи толкова, мисля, че по никакъв начин от районните кметове и районната администрация. Иначе ако зависи от мен, ще да е реално. Но идеята ми е такава, че като че ли никой от районните кметове не иска да се ангажира, защото няма какво позитивно да каже по нея. Ето сега с вас пак не си говорим за нещо толкова позитивно, иначе на хартия изглежда супер. Да, тя е прекрасна идея и аз смятам, че може да се реализира и че всъщност сега този проект, който има с едни изнесени тераси точно срещу парк Слатинска река, върху реката, всъщност ще даде едно много прекрасно място за възстановяване, почивка и ние сме измислили вариант с свързване на тази велоалея с останалите паркове на Слатина. Работим по този въпрос. Даже сме кандидатствали за отделно финансиране, специално само за изграждане на нови велоалеи, защото това е, ако има нещо, което липсва в района, това са велоалеи. Единствените са по протежение на Шипченски проход и то долу в
частта от Арена Армеец. Само да кажем, това, което загатнахте за Гео Милев, то няма как да включи разширение на улицата, нали така? Там е невъзможно. Имотите отстрани са в много голяма близост. Тоест, говорим просто за едно пълно реновиране от край до край. Да, като в зависимост от това, вече както колегите от управление анализ на трафика решат дали ще продължава там градския транспорт да се възстанови и да минава отново, от това ще се определи и самата ширина на улицата. Дали ще може да се обособи още една лента, която да е... В смисъл, но това ще си кажат проектантите. Има и по регулация има възможност да се разшири. Въпросът е дали искаме да го разширяваме. Реално голямо строителство не се очаква повече, просто до края на годината, разбирам, продължавате още с тротуарите, има още какво да се направи в района. Да, има дори в момента един тротуар, който много хора писаха години наред за него, този, който свързва булевард Цветняково по улица Каймак Чалан, чак до улица Велчо Атанасов, нагоре в момента се работи. И той ще бъде завършен. Освен това, ще имаме един тротуар, който тепърва в рамките на тази година трябва да бъде изграден. Това е в квартал Христо Ботев, по улица Владимир Лотко. Тоест няма квартал, който да е оставен и да не е направено нещо в него. Примерно в Христо Смирненски направихме 2 огромни пространства, които са за преминаване и за паркиране. Това е до бъдещата метростанция на улица Сиклама, зад високите блокове. И другото е до блок 48 нагоре, където е улица Гунди и Марко Бочар. Там наистина беше нещо, където мен лично са ме карали да бутам детска количка нагоре по този стръмен. Хора са ви карали да бутате детска количка, за да видите как е. Да. Хареса ми, че сте си запазили чувството за хумор. Но в крайна сметка успяхме. В смисъл, след толкова години, пак ви казвам, защото ако имахме малко как да го кажа, кооперативен общински съвет, който да отпуска, когато обясниш, нали, колко е важно това нещо, да отпуска тези средства, щяхме да свършиме тая работа. Както казахте, сам малко по-рано, така или иначе предстоят избори и всеки един терен, включително и терена на залата на Столичен общински съвет, се използва за такъв тип битки политически. Затова и до голяма степен тези разговори с кметовете ги правим преди, преди предизборната кампания, защото в крайна сметка всичко опира до политики и влизайки в предизборната кампания, така да се каже, да не стъпим на криво. Господин Илиев, пожелавам ви приятно възстановяване, бързо и лесно възстановяване. Който не е запознат, разбира се, може да се запознае през какви трудности и изпитания мина господин Илиев за последната няма и година и бързо да се върнете на работа. Виждам, че от публикациите ви в социалните мрежи очевидно имате... 3 месеца. Да, нямате търпение само да се върнете обратно по същия начин. Всъщност това, което... Да, абсолютно нямам търпение. То, да се казва, аз си живея с това нещо и с грижата за този район, независимо дали съм на работа или не. Още и от преди това, тъй че това няма как да се промени. Георги Илиев беше това, кмет на район Слатина. С него поговорихме за това, за какво е стигнало времето, какво е направено, какво предстои да бъде направено. Интересни неща чухме за района и за различните квартали, които попадат в района. Сега продължаваме с още от любимата ми музика по Радио София.